Днес на ArtSpace ще пеят рок ангелите на Ади, момичето, което е на 19 години и е болно от рак. Тук са нейните връстници. Защо реши въобще да се включиш в тази инициатива и да помогнеш? Защото според мен си струва да покажем, че и на нас ни пука. Чисто парично може да не е най-голямата помощ, която би могла да се предложи. Една вечер просто попаднах на нейния сайт, видях един много трогателен клип, който разказва нейната история и просто реших, че е добре да направим всичко, което можем. Ние никога не сме отказвали благотворителни концерти и напротив, приветстваме ги. Смятаме, че можем да помогнем колкото и да е малко с нашата музика. В една от нашите песни се казва "Да променим света" и ние ще я посветим точно на случая на Ади. Instead, Soundwave. Динамика. Aftertaste. Включих се просто, защото получихме покана за някаква хубава кауза и така мисля, че когато човек има нужда от помощ, другите трябва някакси като един вид да го чувстват като дълг, да й помогнат. Ади е на 19 години и се бори за живота си. Аз съм на 19 години, наколкото е Ади, и мога да си представя какво е да знаеш, че може да няма утре. Тук ще има и каси, с които ще може да се помага на самата сцена, така че хората ще могат да помогнат и точно това е нашата надежда. Ади, ще успееш. Има и сили, бъди силна и всички правиме всичко по силите си да ти помогнем да оздравееш. Ади, наистина вярваме в теб, вярваме, че ще успееш с помощта на всички нас да се оправиш. Бъди силна, вярвай, че ще се оправиш. Ние сме с теб. Елате тази вечер 19 часа на лятната сцена ArtSpace до НДК. За вас ще пеят рок ангелите на Ади. Аз не искам да спря.